Николай Кълов след двобоя с Хело, господин Кълов, по коментарите за този матч. Ми неприятен резултат, по-неприятното е поведението на отбора през абсолютно целия матч. Самата настройка за двобоя, значи, щом има проблеми с настройката, винаги вината е в треньорите. Няма какво да коментираме, не сме намерили правилния начин да мотивираме състезателите за този двобой, а беше наистина изключително важен двобой, който може да реши много неща. Но сега да коментираме играта, няма какво толкова, защото тя просто липсваше. Значи, аз винаги съм избягал да бъда краен, но никога не съм виждал толкова безобразен Бероя. Защо така подходиха 70-та минута, първи удар играят срещу Хебър все пак? Еми, особено след последните мачове, в които мисля, че стояхме добре на терена. Ясно очаквах такова поведение, но нещо сме сбъркали, както треньорите, така и състезателите. На какво давате, че просто... Няма смисъл, от следващия матч след 3 дена, няма смисъл да отдаваме нещо. Ние трябва да се готвим за другия двубой, да променим първо настройката за този двубой и оттам нататък чисто спорт, технически и другите неща. Поне Васил Василев беше единствено така, който се оказа, че като смяна влезе и показа, че това момче иска да играе. Хубаво е сега. Ние гледаме същевременно с това да взимаме точки и да има момчето от школата, които да играе. Той предния двубой изигра цял двубой преди 3 дена. Нормално беше днеска да влезне като смяна, защото се представи и предния двубой добре. Това е най-хубавото, когато има такива момчета от школа, но сега имаме по-важни задачи. Благодаря.